четвъртата част на нещо издание на Бизнес Дели. Тук е Николай Лефеджиев, автор и водещ на предаването темите, което следва в ефира на нашата телевизия за велики. Здравей, Митко. Разбира се и по радиото, не само по телевизията. Точно какво така. Ще предложим днес на темите, в темите, като теми на нашите зрители? Днес имахме намерение да коментираме две теми, обаче, както се казва, ние сме новинарска телевизия и малко така направихме в ход трансформации. Ще кажа и защо. Защото в момента тече заседание на съвета по сигурността в Министерския съвет относно разпространението на коронавируса в Европа. Да. Знаем какво е положението в Италия. Над 220 души заразени, вече 5 жертви има от това. Има и така лека паника, да кажем, в Италия, но да, се взимат мерки. И очакваме пряко включване веднага след заседанието. Предполагам, че това ще стане във втората част на нашето предаване. Та в първата му част, може би и във втората, в зависимост от това кога ще има пряко включване от там, ще се върнем малко назад в историята, защото на 12 февруари 1990 година излиза първия брой на вестник Демокрация, първото свободно печатно издание след 45 години комунистическа цензура. Той бе буквално разграбен, аз си го спомням. За съжаление, не можах да намеря първото издание, аз си го пазих дълго време, но щяхме да го покажем. Но на много места, освен че хората си го предаваха един на друг, за да се чете, той се разлепяваше като агит табло също. Да. И в историята на прехода вестник Демокрация има своето място и, разбира се, и своята роля. За тях ще говорим, както и за развитието на българските медии, с колегите журналисти Георги Десклов и Иво Беров, защото трябва да кажем какво беше началото. Началото в Демокрация нямало нищо, защото аз не съм бил пряк свидетел, но съм чувал от колеги, нито имало, да кажем, бюра, нито печатни машини, няма и хартия за отпечатването. Малко по-късно пък в, да кажем, това съперничеството между синьото и червеното, от едната страна Демокрация, вестник Работническо дело бе заменен с Дума и започва това съперничество, но винаги около Демокрация имаше някакви проблеми, защото той се издаваше от Националния координационен съвет на Съюза на демократичните сили и там различните, да кажем, течения искаха да слагат един или друг начало на органа на СДС и различни влияния. Точно това иска да чуя от първа ръка, имало ли е такива влияния, имало ли е така натиск да не се публикува дадена информация или разследване. Защо спря вестник Демокрация? От друга страна пък трябва да кажем, че вестник Демокрация бе партийно издание, а по същото време или малко по-късно започнаха да излизат вече и частни издания, които оказаха своето, да кажем, влияние, благотворно или не, вече има различни гледни точки върху развитието и на пазара, и на българската журналистика като цяло. Искам да чуя на тези двама мои колеги, които са с опит, какво е влиянието на тези печатни медии, по-късно и на, да кажем, и другите частни медии, защото малко по-късно започнаха да се появяват частните радиостанции, частните телевизии и така нататък. И вече тук идваме и до, как да кажем, темата за истинската информация. Вярно е, че тогава нямаше интернет, и за да напуснеш, да кажем, една манипулация, тя трябваше да изглежда точно като истинската информация. Да. Тоест не е да публикуваш нещо, което няма нищо общо с истината. Затова, което се случва в момента. Което се случва в момента. И тук е мястото да поговорим, да чуем и гледната точка за тази най-коментирана тема в последните няколко дни, за това разследване около тази къща в Барселона, прането на пари и свързването им с името на министър-председателя Бойко Борисов. Това ще предложим в първата и втората част, докъдето имаме време, защото наистина очакваме важно включване от Министерския съвет, за да какви са тези последни данни, какви мерки ще се вземат, защото хората са оплашени, тъй като пък аз чета и в медиите днес, че цял български самолет, който пристига от Милано, не е бил проверяван. Една от пътничките е искала да се провери, но са е размотавали цял ден да отиде, еди къде си, еди що си, но така ли е? Ужасна работа. Да. Иво Беров и Георги Даскалов. В предаването темите гледайте се броя името по телевизия Европа и слушайте и по радио Европа новините сега, толкова с Бизнес Дейли и Пължано от 16:10.